първи път като български ученици ще се свържат в директна радиовръзка с космонавтите от Международната космическа станция. За кратки приветствия ще дам думата първо на Лиляна Николова, която е основател и управител на училище Мейпъл Бер София. Заповядайте. Здравейте на всички, скъпи ученици, гости, учители и партньори от Нетера. За мен е изключителна чест да бъда днес на това събитие, директната връзка с Международната космическа станция и астронавта Дон Петит. Това ще бъде не само разговор, а възможност да надникнем в живота на хората, които изследват космоса и разширяват границите на човешкото познание. Предполагам, че всички се вълнуваме изключително много, така че пожелавам успех на всички. Искам да благодаря, всъщност първо да кажа, че зад този проект седи един много голям екип. Изобщо всичко това да се случи беше неуморен труд, както от страна на Нетера, специални благодарности на Мариан, който всъщност първоначално ме потърси, за да задвижим изобщо нещата. Но след това също изобщо цялата подготовка отне много време, както на преподавателите в училището, така на екипа на Нетера, и с нетърпение очаквам отговорите на вашите въпроси. Благодаря. Да благодарим на Лиляна Николова. А сега искам да дам думата за кратко приветствие също и на един радиолюбител от нашия радиолюбителски клуб на Нетера. Това е Лима Зу Уан, Чарли Оскар Майк или основателя и управител на Нетера Невен Дилков. Невен, заповядай. Здравейте ученици от Maple Bear, които сте тук и които ни гледате от всичките видеостени и телевизори във всички зали на училището по цял свят. Здрасти! Радвам се, че сме тук. Ние от Нетера тук се вълнуваме не по-малко от вас и ще се постараем да направим това нещо така, че да бъде много забавно и най-вече работещо на 100%, за което разчитам на нашия колега Виктор, който ни е доайен, тази интересна дума, на радиолюбителството в България и ние разчитаме на него. Благодаря ви и забавлявайте се! Благодаря, Невене. А сега ще ви представя водещия на предстоящата програма, който ще ви обясни всичко за връзката с Международната космическа станция. Ще ви покаже интересни видеа и презентации. Това е радиолюбителя Лима Зу 3 Майкъл Алфа Ромео от радиолюбителския клуб на Нетера Мариан Рангелов. Заповядай. Благодаря. Всъщност една поправка. Лима Зу 3 Майк Алфа Ромео. Благодаря. Майкъл, но е близо. Деца, почти сме на финала. Обратното броене почти започва и вече сме наблизо да направим първата директна радиолюбителска връзка с космонавтите на Международната космическа станция. Вие ще видите, както каза и Лили, че страшно много хора работеха по този проект. Аз тук искам първо да благодаря и на колегите от ARIS, това е Amateur Radio International Space Station или радиолюбители на Международната космическа станция, които правят това цялото нещо възможно. Те го правят абсолютно доброволно по целия свят са и организират подобно събитие, като днешното. А това е този симпатичен джентълмен, се казва господин Доналд Петит. С него ще направим радиовръзката. Тя ще бъде в 16 часа и 23 минути наше време, българско време. Той ще ни повика от радиостанцията с радиолюбителски инициал Оскар Ромео 4, Индия Сиера Сиера, а ние ще му отговорим с радиолюбителският инициал на нашия радиолюбителски клуб Лима Зулу 1 Кило Радио Новембър. Така. Нека да видим къде е Международната космическа станция първо. Тя е тук,
приближава се към нас, ще измине целият този път за следващите 40 минути. Ще я следим, защото когато дойде при нас, ще направим нашият контакт. Нека първо да ви разкажа какво е Международната космическа станция. Всъщност, това е един от най-грандиозният проект на човечеството, бих казал. Той е резултат от съвместните усилия на цели 5 космически агенции. Тези на Съединените американски щати, Канада, Русия, Европейският съюз и Япония. Както виждате, от тези държави са участвали в разработката й. Тоест, в този си вид, тя е нещо като символ на това какво можем да направим, ако работим заедно, в екип, в сътрудничество. Ето я нашата Международна космическа станция. Тя е една точка на практика на фона на нашата планета Земя. Тя се движи тя е на разстояние от 400 км от Земята. Значи не е чак толкова далече всъщност. Всъщност, знаете ли, че вие сами можете да видите Международната космическа станция дори и без специални уреди. Това би могло да стане, когато е сумрачно. И можем да я видим, защото на Международната космическа станция има едни големи слънчеви панели, които отразяват слънчева светлина. И рано сутрин или късно вечер, когато е сумрачно, вие можете да я видите по небето като една движеща се линия, по-бърза от обичайните самолети или звезди. Така че помолете вашите родители и я вижте. Сега, колко е грандиозна тази Международна космическа станция? Тя е дълга цели 109 метра и широка 51 сантиметра. Това прави голяма... Метра. И това прави голяма, колкото едно голямо футболно игрище. Представете си. Ако тази станция беше на Земята, тя щеше да тежи цели 420 тона или колкото 350 автомобила. Представяте ли си? И сега, как може такова едно грандиозно голямо нещо да бъде в космоса? Сами разбирате, че няма такива ракети или такива совалки, които да могат да изнесат такова нещо. Затова тя е била изнесена в космоса част по част, изглобена там като едно огромно космическо лего. Първата част на това лего е било изстреляно в космоса с ракета през 1998 година или преди 27 години, а последната преди 4 години или 2021 година. Всяка една частичка от това лего изпълнява някаква функция. Тя се нарича модул. В тези частички, в тези модули, космонавтите в някои от тях живеят, в други от тях правят експерименти, други от тях служат за складове, а четвърти служат за скачване, когато има полет, който снабдява Международната космическа станция с провизии или докарва космонавти на борда й. Така, сега, ние говорихме много за комуникация и тази картинки показват как Международната космическа станция комуникира с нас Земята. Има два начина. Единият е директен, така както ще го направим ние, а другия е посредством ето такива едни сателити, които приемат сигнала от Земята и я препредават към Международната космическа станция. Ние видяхме с вас концепцията за радиолюбителски ретранслатор и това правят точно те. Приемат и препредават. Така, Международната космическа станция всъщност е дом на тези космонавти. Тя е била непрекъснато обитавана от 2000-та година насам. В нея космонавтите работят и живеят. Обичайно на Международната космическа станция има 7 космонавта. А понякога, когато има смяна на екипажи, които се наричат експедиции, са и повече човека. Казахме, че космонавтите работят на Международната космическа станция. Някой от вас да ми каже какво работят космонавтите? Те правят експериментите. Страхотен отговор, браво, точно това правят. Те правят експерименти. Те всъщност са откриватели и експериментатори. И всъщност Международната космическа станция е една огромна лаборатория, в която се правят тези експерименти. И целта е една, да се открият технически решения, да се натрупат знания така, че да може да изпратим
космонавти извън пределите на Земята, извън пределите на Луната, например, или на Марс, за продължителен период от време. Тези експерименти са в областите като, да речем, медицина, химия, физика, биология. Това е вашият част, всичките тези са вашия част човек и природа. Така и инженерни науки и други подобни. Така, това е един вид експеримент на Международната космическа станция. Имат своя малка оранжерия. Тя е голяма, точно колкото един малък куфар. И на нея се побират 6 растения и космонавтите отглеждат култури като кейл и репички. А това тук отдясно, което виждате, е пшеница, която е отгледана на Международната космическа станция от семенце до този си вид за 3 месеца. И всъщност това цялото нещо е важно, защото при една бъдеща мисия на Марс, например, бихме имали нужда от свежа храна и от кислород. Така, а знаете ли какво е това? Това е, какво е? Маска за кислород. Не е маска за кислород, но беше много хубав отговор. Това е една чаша. Една чаша. И защо е толкова специална? Айде после. Кажи, чакай. Чашата е специално направена от космонавта, дето ще говори с нас днеска, Доналд Петит, и е направена за нова инвенция, като нов начин за пиене на вода и много други течни неща в космоса. Добре, точно така. Всъщност, ако водата или другите течности са в една обикновена чаша, тя заради гравитацията стои тук. Но ако е в Международната космическа станция, тя ще излети и ще бъде навсякъде другаде, ама не и в чашата. И затова космонавтите са пиели с сламки и тръбички. Но той се сетил, че ако има такъв ъгъл, остър ъгъл, всъщност водата... Всъщност водата ще се задържи по този ъгъл. И този човек, Доналд Петит, го е измислил абсолютно сам, с абсолютно подръчни материали, като един целофан и едно тиксо. Обаче се е сетил и изчислил ъгъла и е направил това нещо. Сега това има далеч повече приложения от просто пиене на вода. Те го използват за разни колбички и разни контейнерчета за съхранение на проби и на други такива неща. Така, продължаваме с това какво работят космонавтите. Те работят и работят много, но те имат и своите помощници. Един от тях е ето този роботизирана ръка, който се нарича Декстър. Той им помага при тяхните звездни разходки и има китка, която се движи на 360 градуса и им помага да правят ремонти по Международната космическа станция или когато се налага да инсталират някакво оборудване. А пък този симпатичен помощник се нарича Саймън. Той е нещо като изкуствен интелект и те го питат и той им дава някаква информация, когато те правят разни експерименти или имат някакъв план за деня. Той така лети около нас и около тях и те го разпитват. Така. Много говорихме за това какво работят. Вие правилно казахте. Сега ще видим как живеят. Всъщност, в свободното си време те правят разни подобни неща като нас. Само че в условията на липса на гравитацията. Те, примерно, обичат да спортуват с приятели. Ето тук този космонавт прави задна ножица. Това е далеч по-лесно, предполагам, отколкото на Земята. По време на големи празници, точно така както нас, те се събират заедно, празнуват, украсяват станцията с неща, които са донесли от Земята, вечерят заедно и си говорят или се обаждат на свои приятели тук на Земята. Така, това е едно изключително интересно място на Международната космическа станция, нарича се куполът. Той е съставен от 7 прозореца и в този купол се правят наблюдения на Земята. Но всъщност и в него се разкриват и едни грандиозни гледки. Ето да видим. Ето това е снимка над Испания и това ето тук. Ето тук е Гибралтарския проход, Гибралтарския полуостров, който е най-близкото място между Европа и Африка.
Това тук е Земята снимана, тези линии са звездите, линиите, които остават за звездите, когато фотоапарата стои по-дълго време сключен. А долу са линиите, които се виждат от Земята. А това тук е Международната космическа станция и се вижда явлението Аврора на Земята, или така нареченото северно сияние, което между другото ние радиолюбителите страшно много обичаме, защото то ни помага да правим много по-дълги връзки, защото въздухът е, така да се каже, наелектризиран. Знаете ли, че от когато има космонавти на борда, до сега са направили над 3,5 милиона снимки от астронавти на Международната космическа станция. И знаете ли какво е общото между тези снимки, които ви показах, тези прекрасни снимки? Давид? Според мен, защото всичките са от Международната космическа станция? Не, те са от Международната космическа станция, но те всички са направени от нашия бъдещ приятел Доналд Петит, който е запален фотограф, астрофотограф. Прави страхотни снимки. Друго нещо, което космонавтите много обичат да правят, е да правят радиолюбителски връзки с радиолюбители по цялата Земя. И уверявам ви, това е едно прекрасно чувство за радиолюбителите. Всъщност има радиолюбителски апаратура на Международната космическа станция от 2000-та година насам, точно от когато са първите астронавти. Защото радиолюбителите са, астронавтите са запалени радиолюбители и много обичат това хоби. За да направиш връзка с астронавт е необходимо да имаш повиквателен знак, да имаш малко знания и една доза късмет. Но хубавото на цялата работа е, че всеки може да го направи и не е необходимо да има записан час, както вие сега имате, точно определен час. Тоест всеки може да направи връзка с космонавта. Продължаваме нататък. Сега, казахме, че на борда има 7 човека и че идват кораби с провизии и идват нови екипажи. Миналата седмица се случи нещо много интересно. На Международната космическа станция дойде кораб, който донес... Да? Добре. Дойде кораб, който доведе 4 астронавти. Нека да видим как се случи това. Запази си въпрос. Аз ви казах, че Международната космическа станция е като едно огромно лего, нали така? Което различните модули се скачват едно в друго. И ние ще видим точно такова скачване на космическия кораб Dragon на SpaceX. Да видим. Copy, hands off. There is the CHOP call. Standing by for initial contact of Dragon to the International Space Station. Dragon contact and soft capture complete. Скачиха се двете неща. It seems like we do have това е посрещането. first В момента, crew 10. аз ви казах, че екипажите там се наричат експедиции. До този момент беше експедиция 72, сега започват да идват космонавтите от експедиция 73. Първият космонавт е от японската космическа станция. Той ще бъде командира на тази Onishi, the first crew 10 astronaut through the hatch, followed by Peskov. Вторият космонавт е Кирил Песков от руската агенция, който е инженер на борда на Международната космическа станция. Nicole Ayers, the first of the Fly's този джентълмен newest с class of astronauts to червената риза and е last Доналд commander, Петит, с crew който вие 10, ще имате честта и Anne удоволствието да разговаряте. SpaceX, Crew 10, welcome aboard ISS. Да, приеха ги на борда. Да продължим нататък. Така, ето го нашият космонавт, с който ще разговаряме. Неговото име е Доналд Петит.
Вие сте наистина огромни късметли, че имате възможност да разговаряте точно с този човек. Повярвайте ми, в момента той е най-ерудираният, най-опитният космонавт, видял най-много. Той е роден през 1955 година и в момента е на 69 години, което го прави най-възрастният активен космонавт. Израснал е в САЩ. Космонавт е от 1996 година, може да си представите, почти 30 години. И това е неговата трета мисия на борда на Международната космическа станция. Така, сега да видим къде е космическата станция в момента. Тук е над Южна Америка, а тук това са кадри абсолютно наживо, абсолютно от борда на космическата станция и гледа към Земята. И идва малко по малко към нас. Кажи, приятел. Ние с тази станция ли ще говорим? Точно с тази станция. С тази станция ще говорим. Вие също можете да видите тази станция, това минаване на живо с вашите родители в YouTube. Или по-скоро може да покажете на вашите родители как да го видят в YouTube също. Да. Как да го намерим в YouTube? Как се казва? Казва се 24/7 Live International Space Station или нещо подобно, ще го намерите. Така, сега връщаме се на тази картинка, ето тук, обърнете се на тук, за която вие толкова много ме питахте. Дали мога да светна? Там. Ама тук обаче, ту не ми давате... Може да я пуснеш картинката? Само натисни този линк. Добре, няма проблем, може да я видим и на телевизора. Така, това, което виждаме на телевизора е Международната космическа станция, която в момента е на Южна Америка и ще се приближи към Европа. Това бялото, което виждате там, е нейният път. Той се нарича траектория. А това зеленото, което виждате, някой знае ли какво е? Може ли да се сети? Кажи, миличка. Кръг за станцията. Кръга на станцията. Това е обхвата на Международната космическа станция, в който всеки може да направи радиовръзка. Защо е така? Вие знаете от нашите сесии с вас, от нашите работилници с вас, че вълните се движат по права линия. Те не могат да преминат през Земята. Затова ние можем да направим радиовръзка с Международната космическа станция, само когато тя е над хоризонта, т.е. ние можем да прокараме права линия между нас и нея. Затова ние ще чакаме Международната космическа станция да се приближи и този кръг да стане, да влезне в нашия кръгозор. Така, сега, тук виждате обаче и две други черти. Едната бяла пише плюс 1,5 часа и една жълта, която пише минус 1,5 часа. Някой досеща ли се какво е това? Що така има други пътища? Да. Това не е ли като колко време разлика има в часа? Не точно, сега ще обясна. Всъщност Международната космическа станция прави кръгове около Земята и това ще бъде нейната орбита или нейният път след час и половина, а пък с жълтото е преди час и половина. Тоест, така. И ако прави една орбита за 1 час и половина, т.е. колко за едно денонощие от 24 часа, колко орбити ще направи? Някой силен по математика има ли? Отговор е 16. Значи 16 пъти Международната космическа станция се върти около Земята. И тя го прави това, защото се движи с една невероятна скорост. Една невероятна скорост от 28 000 км. Някой може ли си представи колко е 28 000 км в час? И аз не мога, за това си го опитах така да си го представя. Ето толкова е 28 000 км в час. Това са цели 8 км за една секунда или от тук до морето за по-малко от 45 секунди. Толкова е бързо. И аз така казах. Да.
Така, сега да поговорим малко повече за това какво ще видим, какво ще се случи, откъде ще дойде Международната космическа станция. Само да видим. Добре. Така, тя ще дойде от югозапад, което е там. Ще премине целият небосклон, не точно нагоре, а на 40 градуса и ще отиде на северо-исток. Така, когато изгрява, тя ще бъде на разстояние от 2344 км от нас. В най-близката си точка ще бъде на 612 км от нас. Нека да видим, господин Гамишев, дали може да пуснете малко скуелч, малко шум. Когато започне да изгрява, ние ще пуснем радиостанцията и ще чуваме точно този шум. Този шум е много интересен, той се нарича фонов шум и е резултат от нашата дейност като хора, но всъщност е резултат от всичките космически явления, които са се случили милиарди години назад, което е много интересно. Но Международната космическа станция, когато започва да изгрява над хоризонта и се приближава до нас, сигнала, който е от нея, ще става все по-силен, ще надмине нивото на фоновия шум и ние ще започнем да я чуваме. Така, сега представете си нашите предизвикателства като радиолюбители. Ние имаме на небосклона нещо, което се движи с цели 28 000 км в час. Много бързо. И то е малко в сравнение с Земята. И ние трябва да направим така, че да направим контакт с нея. Как сме се приготвили, какво сме направили, ще разкаже моя колега и радиолюбител и голям приятел Лима Зулу 1, Новембър Янки или Виктор, когато вие много добре познавате. Здравейте на всички, скъпи гости. Това обръщение може би по-скоро към вас, да ви запознаем с това как сме се подготвили от техническа гледна точка за предстоящото събитие. Тук в ляво от мен този усмихнат господин се казва Митко. Той си има и фамилия, но прието е радиолюбителите по цял свят да се обръщаме един към друг само с малките си имена. Независимо дали на среща стои президент, автомобилен състезател, футболист или такъв един човек като нас. Тук е изградена специална приемо-предавателна станция, която ще ни осигури връзка с Международната космическа станция. Има една радиостанция, която работи на ултракъси вълни. Ще използваме такива ултракъси вълни, за да установим връзка. Имаме антена, за която спомена Мариан, която е горе на покрива. Антена, която е силно насочена. Силно насочена антена ни трябва, за да увеличим силата на нашия сигнал, който предаваме и който приемаме, за да осигурим по-добро качество на връзката. Но от друга страна пък такава насочена антена ни трябва непрекъснато да следим тичащия по орбита космически кораб с 28 000 км в час, както тичаше над Щатите. За това използваме компютър и компютърни интерфейси, които непрекъснато, секунда по секунда, следяват Международната космическа станция. Тук сме разположили в тази зала тази наша апаратура. Тук е абсолютно гарантирано, че няма да спре тока. Имаме захранване от няколко места, електрическо захранване. Ако спре тока в София или цялото Софийско поле, ние още 3 дена можем да останем тук, да си правим радиовръзки, ще имаме интернет и вода. Така че сме сигурни. Въпреки всичко, взети са още допълнителни мерки. Ако се появят някакви радиосмущения, ако някакво природно явление бутни нашата антена, пак на обект на фирма Нетера в село Виноградец е изграден бекъп център.
с подобно оборудване, който е готов и сега в момента да поеме вашите въпроси, когато дойде време. Тоест, това е една радиолюбителска станция, построена изцяло по професионален начин. Митко, имаш ли готовност да посрещнем космическата станция? Здравейте, София, готови сме. Аз съм Димитър, LZ1 Оскар Зулу, а това до мен е Янко. Нека той сам да си каже цяла. Да. Аз съм Янко, Лима Зулу 3, Янки Алфа Браво. Изключително много се радвам, че съм част от екипа и се надявам всички да се забавлявате и да ви остане като спомен за винаги. И да знаете, и ние имаме резервирано захранване, имаме и резервиран интернет. Готови сме да помагаме в случай на нужда. Добре. Аз първият въпрос го бях отправил към нашия Митко. Вие го изпреварихте. Това означава, че сте на ниво и сте готови всеки момент след 9 минути и половина да посрещнем космическата станция и да й помахаме. Вие всъщност малко по-късно от нас ще усетите как пилита над главите ви. Благодаря ви, желая ви лека работа там. Другия Митко също каза, че... Виждате ли колко ръчички ви поздравяват? Виждаме всички в залата, виждаме почти. Като започнахме за тази радиостанция, другия Митко няма нищо против и е напълно готов. Така. Като започнах за тази радиостанция, която ние ще използваме сега, такива подобни радиостанции използват любителите по цял свят. Използват ги да установяват връзки помежду си всеки ден, на по-малки и на по-големи разстояния, да участват в състезание, да търсят интересни и далечни станции. И, разбира се, немалка част от тях са обърнали своя взор и своите антени нагоре към космоса, също така както нас, да приемат сигнали от космически станции, от изкуствени спътници на Земята. Някои от тях им е интересно да установяват радиовръзки с други радиолюбители, използвайки изкуствени спътници на Земята. Други се интересуват да приемат телеметрични данни от тях, независимо от това какви са тяхните интересни. Но това нещо, което сега искам да си го помечтая заедно с вас, както сега ние чакаме да направим една връзка, която по нещо се различава от другите радиовръзки. И ние казахме, че очакваме да направим първата директна връзка на български ученици с Международната космическа станция. Аз съм твърдо уверен, без да мога да кажа срок, година, кога ще стане това, съвсем скоро време радиолюбителите от Земята ще имат възможност да правят връзки и още по-надалечи. Що можем да направим връзки с космическите спътници? Кой е следващия обект? Някой сеща ли се? Кой? Ами Луната. Луната е най-близкото космическо тяло, което е близко до нас и вярвам, че някой от вас, от нас, надявам се всичките да станем свидетели на това събитие в най-скоро време. Усещам, че това нещо наближава, подготвят се мисии за Луната, пилотируеми, и както първите космонавти още са радиолюбители, така и първите, които каснат на Луната, очаквам, че някой от тях ще е готов. Така че гответе се за следващото предизвикателство. Мечтайте си и може да посрещнем тази нова връзка някога след няколко години. Да се оговорим, да се видим тогава. Така, сега в момента имаме още няколко минути. Часовника показва, че след около 6 минути Международната космическа станция ще се доближи толкова до България, че ние ще влезем в обсега й. Естествено, веднага с навлизането в зоната на покритие, ние няма да можем да установим връзка, тъй като тя ще е много ниско до хоризонта, ще е много далече, но аз ще застана на радиостанцията и ще започвам да викам
да казвам повиквателния знак на Международната космическа станция и ще ви помоля всички за тишина и ще чакаме първия отговор от орбита. През това време първите 5 въпроса ще стоят готови до мене, за да не губим ценните секунди. Така че остава да изчакаме още 2-3 минути и да започнем повикването. Така, повикването вие го знаете, но като погледна по-назад, вие може би не го знаете. Прието е, когато се установява радиовръзка, се казват двата опознавателни знака на станцията, която викаме, и станцията, която сме ние. Станцията, която викаме, на Международната космическа станция е издаден опознавателен знак Оскар Ромео номер 4 Итали Сиера Сиера. Радиоклуб Нетера има опознавателен знак Лима Зулу 1 Кило Ромео Новембър. То може даже да се разгадае. Горе има АСС в опознавателния знак, а нашите приятели предполагам са имали предвид клуб Радио Нетера. И така ще го викам няколко пъти, докато установим стабилна връзка и ще започнем с въпрос номер 1 на май. Добре. Имаме още няколко минути, няма да избързваме, така че за малко тишина. А пък после ще четем този наш приятел Дон, какво ще е написал в неговия блог. Човека си има блог, пише в Инстаграм, има YouTube канал, написал е една книга. Обича да готви, обича да свири. В космоса е свирил на флейта и на китара. Да. Друго е интересно за него, което се сещаме, че той много обича такива образователни програми, също както тази нашата. Така че мен ми зададаха въпрос, вие ли избрахте с кого да говорите? Не, ние не сме го избрали, но предполагам, че тези хора, които определят, нарочно са ни го пратили, тъй като той е голям любител на младите хора и много често участва в такива беседи, връзки и прочие. Има доста опит зад гърба си. Сега аз ще отида до радиостанцията, Митко ще пусне, ще слушаме този космически шум и ще чакаме да чуем човешки глас след малко. Благодаря ви.
Oscar Romeo 4, Italy Sierra. This is Lima Zulu 1, Kilo Romeo November. Lima Zulu 1, Kilo Romeo November. Oscar Romeo 4, Italy Sierra Sierra. This is ground station Lima Zulu 1, Kilo Romeo November. Lima Zulu 1, Kilo Romeo November calling you. LZ1 KRN, NA1SS. Oscar Romeo 4, Italy Sierra Sierra. This is LZ1 Kilo Romeo November. Very nice to help you. Your signal is weak, but we would waiting to become loud and clear. Over. I hear you loud and clear, NA1SS. Okay, Don, very nice. Are you ready for the first question? Are you ready for the first question, please? Over. I am ready for the question. Over. Okay, let's go. Hi, I'm Maya. I heard you do experiments with fish in aquariums. What happens to them because of gravity? Over. I have heard about experiments with fish. I have never seen one myself, so I do not know what happens to the fish in the absence of gravity. Over. I'm Devorah. Where do you keep your ice cream? Over. We do not have any ice cream. I wish I did. We do have research freezers that are minus 100 degrees centigrade. So if we did have ice cream, it would be very, very hard and frozen. Over. Hi, I'm Denitsa. What do you do in your free time on the International Space Station? Over. In my off-duty time, which is a little different than free time, but off-duty time, I take photographs of Earth. Over. And which subject in school helped you the most to become an astronaut? Over. All the cool subjects to do. Math, science, and engineering. Those are the subjects you need if you want to be an astronaut. Over. I'm Ivan. What is the most interesting experiment you have conducted at the International Space Station? Over. The most interesting experiments that I have conducted are experiments that we do to ourselves in terms of diet and physical fitness. Over. Hi, I'm Lilia. Have you seen something that nobody else has seen? Over. I do not know if I've ever seen anything that nobody else has seen, but I've certainly observed things that are not known extensively in the literature, and then I can take my observations and help expand the knowledge of that. Over. Hi, I'm David. How do you sleep in space? Over. We sleep in space just like you do on Earth. We have sleeping bags. Instead of crawling into your sleeping bag, you float into your sleeping bag, and then you go to sleep. Over. And how many years did you train to go to the ISS? We train about 2 years to go to the ISS, and that's full-time. So each mission to ISS is about like a university degree. Over. I'm Kauyan. How powerful is the engine of your spacecraft? Over. For space station, the rocket engines are do not need to be very strong, and they only put out a few kilogram newtons of thrust, but that is all that is necessary for space station. Over. Hi, I'm Maggie. Does your voice sound the same in space as it does here? Over.
Yes, your voice sounds the same because the atmospheric composition and pressure on space station is the same as on Earth. When we do a spacewalk, we have 100% oxygen at about 200 millimeters of mercury pressure, and then your voice sounds different. Over. Hi, I'm Maxi. Did you find space interesting as a child? Over. Yes, I was fascinated with space as a child, and I watched the early astronauts fly into space and go to the moon, and that made me interested in space. Over. I'm Sophie. What was the most interesting thing you learned during your training, and how long did you train? Over. For initial training, that was 2 years to become basic astronaut, and then for each mission you train another 2 years. And one of the most interesting things I learned in training was how to operate our urine processor so that we can take urine, extract the water, and use it in our galley for preparing food. Over. Hi, I'm Yasna. What kind of physical challenges did you have to overcome on Earth to prepare for space? Over. For physical challenges in microgravity, we do a lot of training on the ground in our gymnasium, physical fitness, and then once we come into space, we do physical fitness for 2.5 hours every day. Over. Hi, I'm Marty. How do you have access to Wi-Fi and electricity? Over. We get our electricity from solar panels, so it all comes from the sun, and Wi-Fi is part of the electronic system that we have on station. Over. And what's the strangest thing you've seen orbiting around the Earth? Over. The strangest thing that I've seen recently are the Starlink satellites that are in orbit around Earth. Over. Hi, I'm Daria. This time feels like it passes by faster in space. Over. Time seems to come the same rate as on Earth. Over. Hi, I'm Theo, and what's the furthest you would want to go in space? Over. If we had the technology, I would love to go to another planetary system, maybe 2 or 3 light years away. Over. Hi, I'm Jackie. How does the ISS smell like? Over. ISS smells like a machine. It smells like a machine shop. It smells like an engine room on a ship. Over. Hi, I'm Leah. Does every spacecraft fly out of NASA? Over. No, we have commercial spacecraft now. SpaceX launches spacecraft. Blue Origin launches spacecraft. So there are multiple entities launching spacecraft now. Over. Hello, I'm Misha. Is there trash in space? Where does it accumulate and how much is there? On Space Station we have garbage cans and garbage bags, and we pack them in our used cargo vehicles, and they burn up in the atmosphere going back to Earth. Over. Hi, I'm Victor. What do you drink there? Over. I drink coffee in the morning and water for the rest of the day. And we have other beverages available. We have like orange beverage and tea and things like that. Over. Okay, Donald. That was the last question to ISS crew. I wish to thank you for your fantastic answers to our question. Everyone here wants to say a big, big thank you to you, to ISS crew, and many 73. Please listen to our thank you. Oscar.
Oscar Romeo for Italy Sierra Sierra. This is Lima Zulu 1 Kilo Romeo November. Signing off and clear. Bye, Don. Big thanks to all the students and NA1SS out. Браво, страхотно. Браво, Мариански, поздравления. Чудесни деца. И напълно да слушат. Децата! Деца, заповядайте за една снимка. Лили, Невен. Главната станция, моля. Иванчо, йо, Не дай да застанем низ зад децата. Ти си лесен. Ради, вашата презентация. Още малко. 2 минути, още нещо интересно. Хайде, дечица. Хайде, морал. Първо да ви поздравя. Справихте се по-добре от всяка една репетиция, която сме имали. Okay? Беше по-добре, от който и да е опит. Благодаря ви много. Виждах децата в очите ви и това беше прекрасно. Искам всички да сме така. Не сте свикнали да говоря на български, обаче ще продължа на български. Шокиращо. Искам да ви дам предисторията на вашите. Колко минути беше истинския контакт? 9 минути 23 секунди. 9 минути и 23 секунди реално са започнали през 2021. Първият опит на Нетера да организира такова нещо е било преди 4 години. И е бил неуспешен опит. Реално успеха идва... Нямам кликър, да, благодаря. Реално успеха идва март месец, точно преди 1 година, 2024, когато Мариан се свързва с Лили и казва, искаш ли да направим това нещо и да свържем децата с космонавтите? Лили казва, разбира се, как не. И оттам се почна голямата работа. И тази работа беше попълване на документи. 25 страници. На няколко пъти, първи драфт, втори драфт, както се прави. Не се оплакваме. Окей, продължаваме с подаване на кандидатурата. Това е само в началото. След това се започва с одобрени сме за участие, вече сме развълнувани и се започват срещите. Една среща, организационна, голям екип. Втора среща, започваме да събираме въпроси. Помните ли събирането на въпросите? Окей. То се четат въпроси, то се изпращат, одобряват се, имаме организационни срещи. Мисля, че това са само големите и много малки. Всъщност, на микротимове, на всички заедно, с видеовръзки, без видеовръзки. Започваме да контактуваме с медиите. Съответно вече. Имаме интервюта и... Кликъра ми ме загуби. Окей. Интервюта в радио, в телевизия. Събираме се като за последно.
Организационно даже мислим как ще стигнете до тук. В интерес на истината. Правим сайт. Така че да върви стриминга, да има въпроси, да има игри, всичко да е забавно. Имаме БНР. Да. Започваме още от февруари месец да си контактуваме. Започваме да сглобяваме оборудването. Тази антена е огромна, аз се качих горе. Бройте я 3-4 пъти колкото мене. На токчета. След това оправихме документите и декларациите, които са необходими за вашите родители, да одобрят. Започнахме с workshopите. Съответно, имахме още една среща, работилница, още една среща. Помните първата работилница, нали? Окей. След нея още срещи, времето наближава, ние започваме да се вълнуваме все повече и повече. И имаме втората работилница с Виктор. Генерални репетиции. Колко имахме репетиции? За някои една, за някои две, за някои три. Три. И за тебе три. И ти беше страхотна. А не почна така. Това е голям урок. Искам да ви кажа. За всички. Както при нея първият опит не беше много успешен, тъга, тихо, сълзи, сега си каза въпросът е идеално. Както Нетера първия път не успяват, обаче втория път разбиваме радиовълните. Всичко продължава за 9 минути и какво беше? И 27 секунди, 12 месеца, безброй много срещи, видео и наживо. Да не кажа терабайти, обаче мегабайти гаранция, стотици мегабайти информация, за да направим връзка, която е за повечето от нас веднъж в живота. И сега да ви пратя в бъдещето. Повечето университети по света искат портфолио на бъдещите си студенти. Ако аз съм на вашето място, моята титулна страница ще бъде тази снимка, която сте направихте преди малко. Когато вие се свързвате с космоса, защото това е голямо. Помнете го, ламинирайте го, сложете го на стената. Това са всички хора, които участват, но не се виждаха и бяха зад камера. Не, без никой. Ако някой липсваше, това нямаше да стане. Голям екип, много труд и голямо желание. Когато правите нещо с удоволствие, то е лесно и е хубаво. И аз ви благодаря, че бяхте част от него. Okay.